И здравейте хора, аз съм Дани и в това видео ще играем на Brawl Stars. Знам, че ме няма от бая време. Знам, че не ме е имал да кажем от 3-4 години вече. Знаете за това, просто имах някакви малки проблеми. Които тогава не ми бяха малки, бяха си огромни проблеми. Но сега мога да кача видеята по-дълги и да си слагам икон. И да си сложа плеер. Значи... Нека преди това да започне да врасте един лайк, да се абонирате с камбанката и това да знаете да се уточним. Това ми е мини профил, който съм в момента. Ще снимам най-главно от мини профила си в този профил. Това е моят главен, да се уточним, където най-много имам доста герои, където ги играя почти редовно. И нека да се бавим, а започваме. Първото нещо, което ще направим, нека да видим, да играем на дуели. Не, няма какво зомби. Дуели. И нека да опитам да дигда нещо, да кажем, да дигде Дарил от тука. Колкото няма да е добър избор тук, ще взема по-скоро. Нямам голям избор, ще взема Колт. Затова, айде. Добре, това сега ще са ботки, но иначе по-напред ще стигнем към нещо по-интересно. Да знаете, че с код да съм много добър. Това се уточним. Иначе имам TikTok профил, който направих да си да свърда до някъде гледането. И сега... То даже имам чуд, че бот ще бие повече, отколкото аз самия него. Да, така сега се връм в някой устата. Добре? Айде, още един път да видим. И може да ви разкажа за още, да кажа защо ме нямаше там. И имам и профил, където през тези години бях супер засегнат. Бях супер засегнат тази година с някои от нещата, защото за малко чак загубя и този профил. Не, че да, примерно въпроса защо ме няма от бая време, защото имах проблем с YouTube. Не ми даваха да качвам по-дълги видеа, ми даваха и да кажем, че още не ми даваха и да слагаме дори и нали заглавия. Аз тогава не знам как се правят заглавия, ама иначе вече мисля, че знам как горе-долу да правя някакви заглавия. И тъмнели. То заглавия си имам, ама тъмнели не мога да правя. Фаиджи. Да се пазя. След това си имаме профил Дани Herobrine BG, който искам да ме последва. Това ми е нов, защото стария профил Дани Herobrine BG, който беше ми първия просто профил, не е за жалост хактът и не мога да се го върна. Но, ако искате, може да ме последвате и там. Обяснявам примерно обяснявам вече информация за този канал. Имам и втори, който още не смятам да го завръщам изцяло, защото нямам идеи какво да го правя. И така. Пази! Да, губим първоначално, как те... Почти винаги, братле. Когато имам два макса ти, третия винаги остана някакъв супер слабичък. Кажем да вземем Таран, защото и без това пред мен ще е по-добро, отколкото от нищо.
Иначе да, показах ви профил, който започнах да играе изобщо. Той беше също хакнат, но сега хакера го няма, мили, че го няма и не съм го виждал да играе в профила за последно време. Гледам, че е последно игра, когато аз съм влизал в този профил. И това му успокоява. О, не. Добре. Още нека да видим. Добре, чак. Едги! Не. Не, вече тук да изваля най-много едно шиле, братле. Какво да правя толкова? Стига, бе. Иначе, да. Не съм забрал чак толкова много. Ще имам около 20 000 купи. 23 000, да кажем. Но това, да. Това ще от видеото. Ако ви е харесало, лайквайте се, абонирайте и от мен чао.